всеки ден, дългосрочно ние трябва да полагаме грижа, може да е малко, може да е кратко за нашите мускули. Мускулът, освен всичко друго, е и ендокринен орган, тъй като той секретира едни малки молекули, подобно на масната тъкан адипокините. Мускулите секретират едни молекули, които се наричат миокини. И тези миокини, те са множество в момента, много се изучават. Интерлевкин 6 е една такава молекула, иризина е една такава молекула. И те си взаимодействат помежду си с всички органи и системи в нашето тяло, включително и с нашия мозък. И имат така изключително дълголетни свойства, предпазват ни от развитие на деменция, на Алцхаймер, водят до така профилактика на развитието на депресия, на тревожност. Хората, които спортуват, рядко страдат от такъв тип оплаквания. Освен това, тези молекули имат антионкогенен потенциал. Някои от тях вече много сериозно се изучават в тази им роля, т.е. те предпазват от развитие на някои видове рак на дебелото черво, нали, за който е доказано. Мускулите, освен че поддържат костите и ставите, освен че водят до секрецията на тези миокини, те са и депо, в което се изгарят въглехидратите, депо, в което се складират въглехидратите за дните, в които сме болни, имаме нужда от повече енергия. Те са много важни и трябва да се грижим за тях. И грижата за тях трябва да започне от най-ранна възраст, но не трябва да спира на 30-40. Да. Напротив, тогава трябва целенасочено. Тогава започваме да ги губим.